Инженер Георги Лапчев от община Царево. Поздравителният адрес звучи така. Уважаеми дами и господа, уважаеми учители, скъпи деца, днес вие тържествено отбелязвате 35 годишния юбилей на ОДЗ Делфинче, град Ахтопол. Когато 35 години си осмислял живота си, дарявайки щастливо детство на поколения достойни граждани и дръзки мечтатели, то неотменно идват мигове на дълбокото удовлетворение от постигнатото. Всички деца, възпитаници на детската градина, са запазили в себе си красотата на слънчевото детство и са преживели незабравими години, изпълнени с игри, музика, приказки. Всеки учител, работил тук, е посветил дните си любовта, професионализма си на благородната мисия да възпитава в децата доброта, интелект и творчество. Истинската любов в очите на малките деца, благодарността на родителите им и нашата признателност за всеотдайността и майчинската грижа са най-хубавия подарък за днешния празник. Пожелавам ви здраве, дразновение, благородство и вярвам, че заедно ще работим за по-доброто бъдеще на нашите деца. Скъпи деца, даваме ви цялата си обич и ви желаем безгрижно детство, много мечти, смях и приятели. Честит юбилей! Следващия поздравителен адрес, който ще изчета, е от отеца на църквата в град Ахтопол, отец Йордан Петков. Поздравителният адрес: уважаема госпожо Паскова, мили учители и деца, детството е игри, мечти, слънце и обич. Бъдете здрави, щастливи и устремени към своите мечти. Запазете българския дух и традиции, развивайте ги и ги пазете. Нека в бъдните години в нашата детска градина дехтят безброй щастливи детски гласове, смях и песни. Честит празник! Целият екип на ОДЗ Делфинче получи поздравителни адреси и от Основно училище Свети Кирил и Методий, Настоятелството на Народно читалище Христо Ботев, Пенсионерски клуб Агата, Пощенска станция град Ахтопол, Бойкова ЕООД, която дари парична сума, господин Васил Каритков, Агапия 2005 ООД, която също дари парична сума, поздравителен адрес от ПК Велека 91. Всички тези, които изчетах, подариха и цветя, а хотел Ескада, град Ахтопол, подари и детски играчки. Честит рожден ден, обичана детска градина! Честит рожден ден на ОДЗ Делфинче! Уважаема публика, това бяха вашите и нашите деца, а ние ви очакваме отново при нас с букет от щастливи детски усмивки и грейнали от радост очи. И да водите напред тази детска градина в град Ахтопол.
младия работник в цялото ОДЗ. Се радвам, че съм част от този страхотен колектив. Благодаря ви, че винаги ми помагате и страхотни сте. Просто наистина нямам думи. Чудесни сте. Ако до всяко добро същество застане поне още едно, ще започне такъв живот, че само си викам дано, дано. Пък ако до тия две същества прибавим и още две, ти знаеш ли колко прави това? Най-малко 1002. Дано, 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 дано. До всяко добро същество Застане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано. Тогава престава да ни е страх и от страха ни е срам. Щом има някой с теб, с мен и с тях, Щом няма никой сам. щом ти е трудно, не се колебай, не страдай тук така. Ела, приятел, и лапата дай, аз ще ти дам ръка. Дано, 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 до всяко добро същество застане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано. Същество застане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само си викам